Високо в планината, дълбоко в гората, там покрай реката, в една малка и уютна пещера живееше драконка. Тя беше толкова стара, че вече не помнеше да е била млада. Старата драконка беше учителка. Не защото чак толкова обичаше малките създания, а защото много обичаше да обяснява. Обясняваше на птичките защо трябва да летят. Разперете крила, небето ви чака. Там горе е прекрасно, ще видите. На рибките защо трябва да плуват. Течението ви очаква. Обясняваше на камъните защо трябва да стоят на едно място. Камъните не я слушаха, но тя все пак им обясняваше. Драконката се събуди рано тази сутрин. Нещо я събуди. Миризмата на промяна и на наближаваща есен. Тя може и да не помнеше кога е била млада, но помнеше всеки свой ученик. Всяко лисиче, всяко зайче, всяко таласъмче. Виж, това е най-важното правило за летене. Значи трябва да размахам криле силно. Особено таласъмчетата. Те бяха най-интересни. С техните рукца, които искаха приключения, с опашките им, които се страхуваха, с техните коремчета, които винаги бяха гладни. Много сложни същества бяха тези таласъмчета. Драконката се приземи на поляната при едно от тях, което всички наричаха таласъмчо. И каза: Лятото свършва. Как така свършва? Така. Сезоните идват и си отиват. И някои отнасят храната със себе си. Какво да правя? Това не мога да ти кажа. Тя видя как таласъмчето се върна в дупката си. То се засуети и напълни турбичката си с всякакви неща. Къде полезни, къде не чак толкова. Време беше да потърси храна за зимата. Време беше за приключение. От високо драконката гледаше как таласъмчето спря на кръстопътя. Винаги има избор. Мислеше си драконката. Това е най-важният урок. Че винаги има избор. Таласъмчето гледаше пътеките. Към пещерата, тъмна, но с вълшебни гъби. Към планината, висока, но с капини на върха. Към реката, дълбока, но водеща към хората и тяхната изхвърлена храна. Към гората, омагьосана, но с цвете, чието прашец бил много вкусен. Всеки път е правилен. И всеки път е грешен. Зависи кой го избира. Таласъмчето стоеше и мислеше. Драконката чакаше. Защото после, когато учениците се връщаха, тя слушаше техните истории. Това беше най-хубавата част. Таласъмчо бързо стигна до пещерата и влезе вътре, но веднага разбра, че нещо не е наред. Ехо, здравей! Довиждане! Таласъмчо се обърка. Какво? Нищо. Кой говори? Никой. Таласъмчо се огледа. В тъмното наистина нямаше никой. Или имаше някой, който се правеше на никой. Това ехо ли е? Попита опашката. Това куче ли е? Не съм куче, аз съм опашка. Не съм опашка, аз съм куче. Това ехо е много объркано. Аз не съм объркано, аз съм изгубено. Ти си ехото? Да, или не съм сигурно. Изведнъж нещо малко и сиво просветна. Приличаше на облаче, но с формата на уста. Не помня, че и глас съм. Знам, че съм ехо, но не помня на кого. Как така не помниш? Ами така. Някой е казал нещо, аз съм го повторил. И после забравих. И сега се лутам и казвам всичко наопаки. А какво ще стане, ако аз кажа нещо наопаки? Как така наопаки? Ами, ако аз кажа с Богом, ти може би ще кажеш здравей. Ехото би примигнало, ако една уста можеше да примигва. С Богом! Здравей! Аз казах здравей. Здравей, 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 здравей! Благодаря ти. Аз как мога да ти помогна? Търся гъби. Вълшебни гъби. Знам къде има.
трябва да продължиш по тази пътека. А пътеката се разделяше наляво и надясно. Макар че Таласъмчо не знаеше кое е ляво и кое е дясно. И щеше ли лявото да е ляво, ако няма дясно, а дясното дясно, ако няма ляво? Така или иначе, едната лапичка каза, Искам да тръгна насам. а другата... Искам да тръгна натам. И докато Таласъмчето се чудеше коя лапичка да послуша, опашката каза. Искам да се връщаме обратно. Колкото повече Таласъмчо се чудеше коя лапичка да послуша, толкова повече опашката искаше да се връщат обратно. Време беше да избира. Дали да тръгне насам или пък натам. Или да се върне обратно извън пещерата. Надясно, още надясно и даже толкова надясно вървеше Таласъмчето, че накрая стигна наляво до едно място, където живееше подземното езеро. А до подземното езеро живееше едно същество на име Косматко. Косматко имаше космати уши, космато коремче и космата опашка. Всъщност, той много приличаше на Таласъмче, но не беше. Извинявай, ти Таласъмче ли си? Аз съм малък пещерен грибъл. Бълбук-бук-буки! Бук! Изпя коремчето на грибъла. Вау! Толкова грамогласно нещо не съм чувал. Изуми се коремчето на Таласъмчето. Коремчетата на грибалите са известни с това, че са най-гладните на света. И най-грамогласни. Не може да бъде! Винаги съм мислил, че коремчетата на таласъмчетата са най-гладни на света. Така си е. Каза опашката. Ти защо се намесваш в коремни спорове? Обади се опашката на грибъла. Настанаха големи препирни, от които стана ясно, че Таласъмчето е гладно. Грибълът също. Коремчето е гладно. Другото коремче също. Муцунките са гладни. Всички са много гладни. Таласъмчо имаше парче стар хляб в торбичката и можеше да го даде на грибъла. Но коремчето каза, че то го иска. Ами сега, дали Таласъмчо да даде хляба на грибъла или пък да го запази за себе си? Лапичката бръкна в турбичката, извади хляба и го подаде на лапичката на грибъла. Какво е това? Не съм виждал такова в пещерата. Ами, това е такова. Таковата е хляб. Хляб? Какво е това? Хей, ако той не го иска, аз ще го взема. За ядене е. Странно нещо са думите, мислеше си Таласъмчето. Ако не знаеш какво означават, те са едно нищо, а нещото, то си е същото нещо, макар и без думи. Малкият грибъл опита хляба, опита още и докато го опитваше, взе, че го изяде. А коремчето му весело се разпя и изпя следната песничка. Аз тумбаче съм, тумбаче и голямо съм юначе, вечер мога да изям цял хипопотам. Аз тумбаче съм, тумбаче и голямо съм юначе, вечер мога да изям цял хипопотам. Хейде с мен! Каза грибълът и скокна в една дупка. Но аз съм тръгнал за вълшебните гъби. Те са по стълбите, но не са интересни. Ела с мен да ти покажа нещо. Какво е то? Водна парзалка. Аз я изкопах и стига чак до съкровището. Таласъмчето вече много огладняваше и се зачуди какво да прави. Дали да продължи към парзалката и съкровището, или да тръгне към сладките вълшебни гъби. Идвай с мен. Каза Косматко и се мушна в дупката. А опашката каза: Видим ли дупка и хоп, хайде да се мушнем в нея. Откъде на къде? А защо не? Преди да си влязал в дупката, няма как да видиш какво има вътре. А вътре може да има всичко. И всичкото може най-много да обича да яде опашки. Хайде, тръгвай вече! Отиваме да се парзаляме! Таласъмчето не изчака опашката да отговори и се мушна в дупката. А това беше една страхотна водна парзалка. Беше толкова страхотна, че опашката пак я хвана страх. Но Таласъмчето много се забавляваше.
То се пързаляше и пързаляше, докато най-накрая спря да се пързаля, защото пързалката свърши. Таласъмчето тупна в съкровището. След него тупна и опашката. Хе-хе, хареса ли ти пързалката? Страхотна е! Направо страшна. Таласъмчето се огледа. Имаше много парички и блестящи неща. Наистина е красиво. Казаха очичките. А коремчето каза: Аз съм гладно. А кое от тези е най-вкусно? Вкусно ли? Те не стават за ядене. Таласъмчо не разбра как така не стават за ядене, като беше пълно с лъскави панички и чаши. Той опита някакви блещукащи червени неща, които приличаха на малини, но не бяха. Опита и някакви блещукащи сини неща, които приличаха на боровинки, но не бяха. И така опита много неща, които не ставаха за опитване. И разбра, че съкровището е нещо, което много блещука, но не ти върши никаква работа. И реши, че който е събрал толкова грамадно съкровище, трябва да е имал твърде големи очи. А те с Косматко се измъкнаха от пещерата и откриха една градина с сладки домати. Но това е една друга приказка.